Сериозни щети е нанесла бурята в морската градина на Бургас. Много дървета са изкоренени, начупени. Много клони има паднали по алеите. На някои места алеите са непроходими. Аз в момента се намирам в района близо до морското казино. Такава е картината. Много от хората, с които се спрях да разговарям, казаха, че не са виждали до сега такава гледка апокалиптична. Някои от тях дадоха съвет, че към община Бургас от тук нататък да се внимава с каква растителност ще бъде залесена морската градина. Очевидно тези дървета, които са почупени и изкоренени, са по всяка вероятност стари дървета. Ето тук сега ще спра. Здравейте! От Националното радио съм. Благодаря ви. Да ни кажете каква е картината в морската градина. Какво виждате? Какво видяхте вие? Вие идвате от долната част. Как е надолу? По същия начин. Да, навсякъде има съборени дървета. Ето. Не знам как така е начупено това дърво. Много странно. Тук явно са идвали от общината и са рязали част от дървото. В тази зона край морското казино не се виждат работници и доброволци. Може би те са по-надолу в морската градина. Казаха, че има дърво, което е нарушило конструкцията на сграда, паднало е върху нея. Някъде зад паметника Пушкин. Ето това е алеята към паметника Пушкин. Виждате. Отново паднали клони. Няма щети по пейките, това, което виждам тук. Малко хора се разхождат днес в морската градина. Няма много народ, въпреки че слънцето отново изгря. Не е чак толкова лошо времето. Ето сега ще спра тук, виждам един човек, който се разхожда, да ни каже каква е ситуацията надолу. Здравейте! От хоризонт съм. Да ни кажете каква е ситуацията в морската градина по-надолу. Тук виждаме, че много паднали дървета има. Навсякъде е така. И надолу. Има ли хора, които работят надолу за отстраняване на щетите? Не видях. Е, там има една пейка, която е пострадала. Освен на дървета и пейки, нещо друго видяхте ли като щети? Не. Нанесени от бурята? Не. Не видях нещо. А заведенията малко има. Щети, но заведенията работят персонал. Според вас на какво се дължи това бурята да изкорени толкова много дървета? Стари дървета ли са това? Каква може да е причината? Замислите ли се? Да. Моля? Според мен са стари. Това е една от основните причини. Може би стари дървета, някои от тях сигурно са били и болни. Със сигурност. Добре, много ви благодаря. Приятна разходка. Това е за сега картината от Бургас. Една от най-пострадалите части на града от бурята е морската градина.